птичките пеят, свеж въздух, слънчице. Добро утро с мен тази сутрин. Говори тихичко, защото моето дете спи на терас. Храната на моето дете е за състезанието, поредното състезание по плуване. Това е сок от морков и лимон. Само това морков и лимон, тъй като аз вчера изцедих само морков и лимон. Още един изцедих с морков, лимон и зеле, броколи. И още какво сложих? Джинджифил, много мъничко джинджифил, тъй като ми се задръства сокоизтисквачката. Това е зеленото смути на моето дете, което е с цвят червен, защото е с цвекло. Кел, банан, цвекло. Сложих пшенична трева на прах, куркума, много е важно. И това дреже е комплекс витамин B. Също това червеното, което виждате, е астазантин. Това са капки червени водорасли за по-бързо възстановяване. Това, което използвам аз, е хавайски астазантин, което е грижа за кожата, за кардиоваскулярното здраве, имунната система, антиейджинг на клетките. Това, разбира се, куркума. И все пак астазантин е силна форма на каротиноид. Това ще пътува с нея и това ще пътува с нея. За снак ябълката с канела, а това ще бъде храната и на басейна, ако въобще е гладна. Това са чия, предварително накиснати във вода от вчера вечерта. Ще отрежа мъничко куркума и това са овесени ядки, които са безглутенови овесени ядки. Сега ще я попитам как иска да ги консумира. Това, което правя аз, в една малка купичка слагам мъничко овесени ядки, в друга купичка слагам чия и може би в овесените ядки ще сложа много мъничко парченца куркума. И ще подсладя с една-две смокини. Ще я попитам всъщност. Другата ми опция е да добавя мъничко похутокала хани. Да добавя мъничко мед. Ще се погрижа за цветята и това ще бъде храната на моето дете за спорт. Swimming.